Здравейте! Този кемпер беше нашия дом на колела последните 11 години. С него преживяхме незабравими спомени, отведе ни много интересни дестинации, но дойде време да го продадем. И много се надяваме следващите собственици да се грижат добре за него и да преживеят много интересни неща. А сега ви покажем щастливи моменти, каквито и ние преживяхме с златния жерав, както му казваме. Да, започваме с кътът за хранене, който се оформя от тези големи седалки. Тази маса, която, както виждате, тя се движи във всички посоки, може да сядате както където ви е удобно спрямо масата. Разбира се, по време на движение тя се стопорява, за да не се движи неконтролируемо. И по време на хранене, де, просто като се нагласат хората. Да, тези седалки, разбира се, в нормално движение се сочат напред, въртят се свободно, видят се като нормални седалки назад. И така, какво има друго? Естествено, в алковена имаме едно голямо легло, да, което 1,60 м широка. На 2,20 м, на която може да се спи в двете посоки. Особено ако е... Може да се спи в двете посоки, но препоръчваме да се спи от тази страна, тъй като отгоре виждате има лампа за четене. В дъното има малко място за багаж. Има прозорчета, които могат да бъдат отварени от двете страни с штори. Штори, комарници. Всички прозорци имат штори, комарници, лампи, лед осветление. Да, осветлението е доста силно, няма да ви бъде по никакъв начин тъмно вечерно време. Тук има люк отгоре, плафони. Кемпера разполага също с страшно много място за складиране на багаж. Шкафчетата са доста обемни. Това са шкафове за дрехи, тук примерно на децата държахме дрехите. Да, тук е шкаф за техника, тук има излази и за телевизор, който всъщност ние никога не сме ползвали. Имаме стойка за телевизор, която сме демонтирали, понеже не ни беше нужна. Тук има, не знам дали се вижда, може би малко тъмно, 220 волта, 12 волта изход. Така, да минем към... Тук има малка закачалка на входа. Ето там само искам да покажа нещо още. Тук са всички ключове за лампите и управлението за печката. Има страхотна дизелов агрегат. Дизелов, не газова. Да, която е най-мощната и най-добрия вариант за кемпер. Изпитано, затопля доста добре кемпера и той може да се ползва съвсем спокойно, съответно в зимни условия. Е таблото за управление, където ти показва, нали, нивата на двата акумулатора, нивата на водата в резервоара, отходната вода и така нататък, температура външна, вътрешна и всичко останало. Това тук е контролния панел на слънчевия панел. Има монтиран слънчев панел с... 80 вата слънчев панел имаме отгоре. Да, и има съответно и инвертор за 220 волта. Който не е много, но на нас винаги ни е стигал. Така. Това е кухненския кът. Виждате, абсорбатор. Тук ми е най-удобно да ви покажа как изглеждат шторите, когато се... Това е с комарната штора. Това е комарната штора отгоре, която се закача, трябва да не мърда. Цели 3 газови котлона. Не сме ползвали никога и трите. Обикновено слагахме една огромна дървена дъска, за да си оголемим плота. Така се продаваше кемпера. Водата е с доста добър дебит. Отдолу също отново има шкафчета. Върти се във всички посоки, в смисъл много е така гъвкав крана. Отдолу имаме шкафче за багаж. Обикновено държиме разни бутилки, като олио, зехтин и така нататък, оцет. Ако не греша, тук отдолу всъщност задната част, но от външната страна е достъпа за газовите бутилки. Да. Тук имаме осветление, което се в святка гаси. Тук имаме, къде беше, ключ за осветление. Да, имаме няколко големи контейнера за посуда, най-общо казвам. Отгоре шкафове също за чаши и всичко друго, което ви хрумне. Другото ценно нещо, което ще откриете тук е ето този доста голям хладилник. Повечето кемпери имат малки хладилници. По спомени, мисля, че се водеше 160 литра. Да, мисля, че заедно с камерата 160, ако не греша. Голяма сравнително камера. И печка.
Фурна. Извинявам се, добре, фурна. Фурна на газ, разбира се. Газова всичко фурна. работи на газ. Не всичко. Поредното шкафче. Печката за отоплението, която има изкарани такива изводи за зимно ползване. И с целия кемпер, то вътре има тръби и на много места в кемпера духа топъл въздух, когато се пусне печката. Тук има гардероб с... Чакай да стигна тази манивелка, за да се регулира нивото на леглото. Задното легло може да се вдига. Тук отдолу е бойлера, най-отдолу монтиран и разни други плотове и шкафчета. Така, нека да покажем и банята, която е доста просторна за кемперска баня. Не знам, тук имаме туалетна. Така. Душ-кабина, която душ-кабина, нека да душ. покажем само излез навън. Чакай да я заснем отвътре. Първо, това е душ-кабината като цяло. Която се затваря с плъзгаща врата, не с завеса, както е в много от кемперите, и е доста добре изолирана съответно. Това е мивчицата. Отново имаме водата, тече доста добре. Огледало голямо. Тук имаме прозорче за проветрение. Всички прозорци са с комарници и штори. Тук има още едно огледало, естествено люк отгоре за проветрение и туалетната, химическата туалетна, която си е стандартна. Горе-долу това е банята. Тук е запускане на водата, копчето. Има един тайник, едно шкафче, където държиме препарати и всякакви други необходими санитарни щуртийки. Така, с това приключваме с туалетната и идваме към задното легло. Ето тук има още две тип нощни лампички, които могат да се светят. Както казах, всичко е ледове. Така, тук възглавниците в момента сме ги махнали, но това беше кътчето, където спяхме аз и Леда. Тук има и перденца отзад. Така може да се заперди. Прозорците се отварят. Може да покажеш и нощното осветление. Тук има перденце, нощно осветление. Има едно синьо осветление на пода, което сега няма да се види много добре, но с него може човек да си го включи без да пречи на останалите и все пак да има някаква светлина, да не е пълен мрак вътре. Ако нощно време някой се наложи да става. Така, мисля, че... И още нещо искам да покажа, дай само да се размени. Така. Да. Тук естествено забравихме да кажем, че този кът може да се... възглавниците се махат. Да, тези възглавници се махат и ето от тук може да се извади... Направо я дигни, ако искаш. Покажи я набързо. Става сравнително лесно. Как се трансформира този кът от голямо диванче в масичка. И кът с втора масичка. Това е начинът, по който ние всъщност го ползвахме. И тук има още един шкаф за някакви багажлъци. Да. Това е начинът, по който ние си го ползвахме, защото ни беше по-удобно така. Предвид, че тук има голяма диванна част. Ние сме с две дечица и повече място рядко ни е трябвало. Някой път сме пътували с баба им. Те спят горе двете деца и бабата. Ние с Леда спиме отзад. Т.е. има място за много хора. Предвид, че тази маса е отдолна, има хидравличен механизъм и може да се натисне цялата маса като плот. Изравнява нивото и тук има още две възглавници, които в момента са в гаража и образуват още едно голямо легло. Пак почти не сме го ползвали, мисля, че един-два пъти с един приятел се наложи да спи там и като цяло това е. Да, идвам. Ще ми е по-лесно да извада. Това е нещо, което ние не сме ползвали от много време, но под двете легла има ние такива мрежи. Да, децата ни пораснаха, но когато бяха мънички. Когато бяха малко, тук могат да се сложат мрежи, които се закачат, имат място за закачане отгоре, за против падане. Кукички, да не изпадат децата. Същото нещо го има и на горното легло. Закача се тук към тавана и цялото пространство се блокира. Мяташ детето горе и не го мислиш, че ще изпадне.
Както казах, това задното легло се регулира за сметка, височината му за сметка на багажника. Това ще го демонстрираме отвътре от към багажника след мъничко. Така, продължаваме от външната страна. За съжаление вали и времето не е много с нас днес. Леда, да. Тук има плафони, с които също може да се светне. Същия има и от другата страна. Чакайте да видим. Да демонстрираме тази функция на леглото. Можеш да почнеш да демонстрираш механизма. Тук има една дупчица с манивелка и в момента, не знам доколко се вижда на клипа, но нивото почва. Леглото е вързано с един механизъм ролков с много здрави колани и в момента слиза надолу, което е за сметка на багажника. Леда, дигни го обратно, който е доста голям. Вътре се побират. Събирал съм 4 сгъваеми колела, плюс още купища багаж, масички, столове, бутилки, кутии. Дигни го обратно до стандартното му ниво, бебе, където ние си го държиме. Тега, това е вратата. И горе-долу това е и багажното помещение. Тук отвън се намира капака на... малко ми е трудно с този дъжд. Тук се намира тоалетната, контейнера на тоалетната, който се изважда и се изхвърля. Ето тук сега ще го демонстрирам набързо. Има си, той е като троли на колелца и целият контейнер се изхвърля съответно. Така, законтрихме го. Съжалявам, ако не е много добре показано, но както казах, вали в момента и така. От другата страна, последното, което ще покажа, има втора врата, естествено багажника от двете страни се отваря. Тук са изходите за 220 волта, като отидеш на къмпинг. Това е въздуховод за бойлера. И тук отваряме да покажем къде се намират бутилките за газ. 2 бутилки имаме оборудвани с немския вентил. Така. И тук е резервуара за вода, от тук се пълни. Горе-долу с това приключвам това видео. Надявам се, че ви е било полезно. То е един бърз поглед над Златния жерав отвън.